И здравейте, потребители на YouTube. Аз съм HateKill и това е SAMP номер 9. И да, намерих мини-гейм сървъра, което е добре, доста добре, защото сървъра си беше хубав. И да, сега играем паркор. Уля-ля. Да. И само да ви кажа нещо. Тък му ще да ви кажа, че имаше човек, който ми копва никнейма. Погледнете в чата и ще го видите веднага. Пишеше си HateKill of Men. И да, той ми копваше никнейма, не знам кой. Абе, да. Поне го банаха. Не за... Да, в момента играем паркор. А ти свърши паркора. Слава богу. Само съм една. Да, мини-гейм сървъра е доста интересен. Между другото, ако снимам следващите ми клипове на SAMP, те ще са с новия ми... С един приятел, който има хубав компютър, но мързи го да снима. Да, въобще това е. И сега сме на Team Deathmatch. Да, той преди си пишеше петък 13, някой може да го помня. Пък сега си пише LCDV, някой не мога да запомня. Ако не се чувам заради звука от стрелбата, не ме вините. Тус къде съм метна, бе? Добре, моите умират доста. Къде са тези? Холи! Шанс да забикля от тук. Никъв. Не губих аз. Ей да, тук има много интересни игри. Виждате, когато минавате игрите, получавате пари, точки и по време на всяка от игрите има някакъв рандъм квест. Или със смятане, или въпрос. И да, доста забавен е сървъра според мен. Да, скоро ще изкупя нов микрофон, доста скоро, може би. Или за още следващия клип, който ще е утре, разбира се. Или за последващия клип, който е в друг ден. Всеки ден качвам клипове. Всеки го знае. Разбира се, днес може да бъде, клипа може да бъде качен малко по-късно от очакваното, но пак ще има клип. Не се отчаивайте. И искам да се извиня на Айс. Знам, че той опустоши Крюлапс. С Кризи го правихме, по-точно само Кризи го правя. Но не трябваше да пишат чак толкова такива превземащи глупости. И общо взето да, това е. Извинявай, Айс. Преувеличихме малко с Кризи. И видяхте как загубихме. Елвис Пресли спечелиха. Тъй, да видим коя ще е следващата игра. Забравя да напиша Волт. Еми... О, не, състезание. Винаги на състезанията ми лагва като със световно, защото сме около 50 човека в сървъра. 40 само. А не, по-малко. Около 30 и няколко.
И сега почва мега лага. И защо тръгнахме напред? Добре, бе. А, така. Лаги като за световно. Да, тези състезания са яки всъщност. Има и паркор, което е странно и интересно. И все пак тези състезания са доста яки. Забавни са някак се. И съм 15-ти долу в дясно. Пише кой сте. Имам предвид под... Фак. Оу. Под номер, аз съм 17-ти. Завършвал съм само два пъти първи. Ако искате вести в сервера, само не ми копвайте ник нейма. Админите са супер бързи. Ще ви намерят за около... Разбира се, ако аз съм влязъл, ще ви намерят за около половин час по-малко, че сте с друг никнейм. Ще проверят кой играе по-дълго. И това е общо. Както видяхте, оня хед кил да мен, дори си го беше написал грешно. Не вярвам да е някакъв фен, защото то сервер никой не го знае. По-скоро е бил някой, който... Де да знам? Нямам си никаква представа. И съм 11-ти. Което е доста хубаво. 10-ти. Защо ме бутнахте? Еми, вече не мога да такова. Ако играят пеша, как се кача с мотора? Десет минути по-късно. Ей, закараха ме. Какъв мил старец. Но съм 18. Брайан О'Конър. Завърши 12. Еми, добре, че ме закараха. Еймар Шайно. Или Шино. Как се произнася? Благодаря ти, брат. Или колега. Я добра точка. И да, този клип ще се състои само от мини-геймс. И видите, че ще спечели... Ей, завърши 17 преди него. Добре, о, тук не обичам сакатера. Къде скачихме само? Уей. И се върнахме с играта King of the... Не, не можа да го прочита. Те спалваме. О, не. Deathmatch. Слаб съм на Deathmatch. С 30 и колко човека Deathmatch игра. Много е трудно, умираш един път и губиш. Сета ви да бягате! Има убиха, разбираш ли. Еми, това ще е тъпо. Има убиха първи раз... Добре. Ще спра клипа отново, докато не почнем нов мини-гейм, защото дед мач е тъп. Ще покажа само победителя. И се върнахме с последната битка. Или по-точно тази Брайан ще спече... Или не. Един хица! И двете, кой ще спечели? И победителката е... Победителят е Брайан О'Конър. Добре, беше интересно. Дед мача свърши доста по-бързо от обичайното.
Да видим. Jump Mania. Добре, не е лошо. Base Jump. Пиши Jump Mania, не Base Jump. Мразя Base Jump-ове. Не знам дали някой ги обича. Не са толкова струни, но са... Бле. Това беше доста яко. У, сега съм момче, тинейджър, брат, бацка. What? Добре. Спокойно, връщането не е бък. Винаги е било така. Добре. Как е? Вау. Пожарникар. Знам, че съм нуб. Но ми е чудно кой завърши. The fuck? И знам още един шанс за спускане. Добре, ще го приложа сега. Ето и бавно. Тъпо е, ама. О, не. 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 Фридъм. Фридъм. Фри. Стигнах по-далеч от обикновено. Бе, този път... О, то сме един от любимите скинове. Търт, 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 търт. О. Е. Искам да поне да завърша. Ама няма да имам време. Горе е таймера в дясно. Защо? А! Защо пак? Отново опит за фридъм. Завърши петия. Три секунди, трябва да съм метна по... Няма да мога. Еми, пак съм метна. James Bond Under the Rock. Russian Agent. Не съм руснак, тейче. Не! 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 Yeah! Българи! Добре де, а, генти!
Аре бе, искам руснак, който те гътна. Оу. Добре, започва се. Ето ги. Тяхната база сме. Мисля, че аз бях червения. Не! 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 Не, не, не! Не, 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 не! Не, няма да умра, няма да умра, няма да умра, няма да умра, няма да умра сам! О! Печелим! Успях. Еми, спечелих. И да, видяхте как получих пари. След победата. И да, минигейм се свърши. По-точно единия. Да видим какъв ще е следващия и да видим дали това ще е края на клипа. Sunset Swiftness. Добре, добре, правим само този рейс и се отказвам. И се отказвам. И спирам клипа. Втори съм! Вижте! Втори! 25. 25. Какво? Нямам интро? Интро. Нитро! Фак! Аз съм с... А! Май тапиш ли с мене? 22. 21. Фак ю! Добре, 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 увладях колата. Увладях колата! Увладях колата, имам шанс да спечеля! Не, не, не! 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 Макс! Макс не се пише така. Оу, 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 оу. Не, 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 не! Поне зребих още един. Официално съм последен. Газ, газ, газ! Не, не съм последен. Не лъжи така. Лъжи, втори съм. Оу. Доста хора гърмят принципно. Ама щом не е завършил никой. Имам... Почти нямам никакъв шанс за победа. О, не, хъл съм. А, между другото, много искам да ви... Адски много искам да ви благодаря за тези 71 абоната. Онзи ден имах 66 и вчера като погледнах 71. Не, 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 не! The fuck? Оре, другой! Не, не, там. Не се завърт. Ще остана 30. Крик дрънкам, по-назад съм. О, взех за боя. Как да мина, как да мина? Почна да ми става хладно. Не е в играта. Позорът съм отворен. Фак. Yeah. Не, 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 не. Ще ме запалят. Не мога карам в пустинята. Фак. Не мога така. Ще избухна. Аз съм само 22. Откъде да мина, откъде да мина? Добре. Съп, нига.
А, то тук има път. Съжалявам, че мърдам толкова с мишката, ето така. Просто не съм свикнал да седи, ето това. Така. Трябва да го видя. Съп, нига. Another нига. Не. Това беше яко. Не! На един хит съм. Завърши първия. Аз съм 17-я. Сега, ако се взривя, се садна и ще спра клипа. I'm done.